Здравейте, банда! Предишния път ви обещах да ви разкажа причините защо сме се прибрали в България след 10 години в Германия. Нека започна с нещо различно първо. Миналия път бях с шапка, защото както виждате нещо странно се случва с косата ми в момента. Просто съм на такъв етап, в който оставам да расте. Надявам се с добър краен резултат. Причините да се приберем са доста и е трудно да се сбият в един клип. Затова и помолих да ми помогнете поне с въпроси, но предполагам, тъй като още няма кой знае колко хора, които ме гледат, нямаше особено много отзиви. Получих въпрос за работата, но това е една от крайните теми, за които искам да говоря, тъй като просто това не беше една от причините. Но и там настъпиха промени, да. Реших просто да разпределя тези неща на отделни теми, макар че те са винаги много свързани. Като започнем от това какви промени са настъпили в Германия и в България за това време, в което ни е нямало. Втората много голяма тема е социалният живот, какъв е в България за нас и какъв беше той в Германия. Също така нещо, което се случи там и което промени доста погледа ни над нещата, беше, че ни се родиха 2 деца. Това е една също от главните причини да се приберем. Разбира се, колкото и да не беше на преден план, искам да ви разкажа малко и за финансовата ситуация, по какъв начин повлия оскъпяването и в Германия, защото разбира се не само в България нещата поскъпнаха през последните години. И една тема, която в последствие се сетих е климата, тъй като днес един приятел също ми писа. Не ми се ставаше въобще, тук е отново толкова облачно. Градът, в който живеехме в Германия и градът, в който живеем в България в момента, има около 100 дни годишно разлика, дъждовни дни. 100 дни повече вали дъжд там, отколкото тук. Това си е фактор. Тъй като ми е доста трудно да разгранича нещата, ще се опитам да ги карам по главен приоритет и по-маловажни теми. Първата и основна причина ние да се завърнем в България са нашите деца, а именно поради няколко причини, отново преминаващи в други теми. Основната е здравеопазването. Нашите деца доста често бяха болни в Германия. Ще стигна и до една от причините, които мислим, че е. Но най-вероятно първият въпрос, който си задавате е как така страна като Германия, която се слави с прекрасно здравеопазване, за тези млади хора с малки деца се е оказала проблемна. Доста хора имат грешната представа за това, че в Германия безплатното здравеопазване е много добро. Говорил съм с други българи и с германци, разбира се, но нещата са 50 на 50. Въпросът е дали ще попаднеш на правилния. Ние бяхме в сравнително голям град и доста лекари сменихме, но така и не можахме да намерим някой, който да отговаря на нашите нужди. Другото, което е, че тук става въпрос за личен лекар или за педиатър, а за специалистите минимумът, който се чака е 1 месец. Оттам нагоре имаме случаи с 6 месеца чакане. Следващото интересно нещо за педиатрите, както казах в кавички, безплатното лечение. Да, абсолютно всички лекарства за децата са безплатни. За възрастните повечето предписани лекарства от лекар се заплащат само 5 евро в аптеката. Но безплатно е грешен термин, тъй като в Германия няма горна граница на приходите на заплатата. Т.е. няма горна граница на облагаемия доход. И това означава, че здравната осигуровка расте правопропорционално и експоненциално на това колко по-добра заплата взимаш. Но това, което ти връщат, не е по-добро. Може би разликата е, че ние не сме стигнали нивото, за което
трябва да имаш за частна осигуровка. Какво ще рече това? В България всеки може да се направи. Ами в Германия има основен закон, че минимума, който ти трябва да изкарваш брутна заплата годишно е 64 000 евро. 64 500, за да имаш право въобще да си заплатиш, да си закупиш частна здравна осигуровка. Там също съм чувал и негативни неща за това, че се случват неща като в България, че точно за това, че имаш частна осигуровка, те държат повече или те настаняват в болница, за да си имат по-големи хонорари. Странно. Нали корупцията е уж само в България? Не. Другото нещо, което е свързано хем с децата ни, хем с здравето е, че в детските градини в Германия има доста висок праг на търпимост на здравното състояние на детето. Какво ще рече това? Детето може да има сополи, кашлица, да изглежда доста болно, но ако няма температура, не повръща или няма диария, имаш право да си оставиш детето. Ние, разбира се, с тези наши често боледуващи деца не сме го правили, но доста майки и бащи в Германия го правят. От една страна, защото и икономиката ги притиска. Аз смятам, че Германия е индустриална икономика и малко или много всеки трябва да работи, което означава, че повечето майки и бащи са длъжни да си оставят децата в така неблагоприятно състояние. Дори когато си тръгвахме за България, имах един разговор с директорката на детската градина и казах, нали, че тук в България се изисква бележка от лекара, че детето е здраво, за да може да се върне след боледуване на градина. А тя ми разказа пък противоположен случай, в който са върнали дете, тъй като са смятали, че е много болно. Майката е отишла на лекар с него и лекарът се е обадил на детската градина да им се скара, че не е достатъчно болно, за да бъде изпратено вкъщи, след което майката го връща в градината. Това е една от причините, защо ние мислим, че нашите деца доста са боледували в Германия, просто защото имаха много контакт с болни деца. Когато сме ги оставили повече седмици вкъщи, забелязвахме подобрения, разбира се. Това рефлектира и преминава към следващата важна и основна тема и причина да се приберем в България, а именно социалните контакти. За нас е ясно, големите социалните контакти, малко или много в България сме израснали, тук са нашите приятелства, нашите познати, нашите роднини, макар че моите роднини са пръснати из Европа, също може би тема за друг клип. За децата е интересно социалните контакти. Прекрасни паркове и площадки има в Германия. Но минусът е, че най-често са празни. Поне от нашия опит, в нашия град, в нашия район, ние сме обикаляли и по други градове да търсим и да видим някоя по-пълна площадка, но уви няма. Имахме и няколко приятелски семейства българи, тъй като ние сме доста млади за деца. В Германия повечето имат деца от 30 нагоре и приятелствата, които имахме преди да ни се родят децата, бавно, но сигурно изчезнаха и останаха тези приятели с деца, българи. За жалост, просто с тях може би на 3 месеца един път се засичихме, децата ни да се срещнат, да играят, да се събираме на наш двор, на техен двор или по вкъщи навън и така нататък. Което означава, че с нашите често боледуващи деца или не боледуващи, но сме ги оставили вкъщи просто за да си починем от боледуванията, не можехме да ги разнообразим от към среща с други хора. Това означава, че винаги бяхме ние четиримата, където и да сме обикаляли, малко или много, това омръзва. Нали? Ние сме социални същества. Аз, например, за тези 10 години успях да поддържам доста контакт с моите приятели от България, тъй като преди година и половина приключих с гейминг страстта си
Допреди това, всяка вечер аз имах контакт с приятели от България. Затова, може би, когато бяхме само двамата с съпругата ми, не ни е липсвало и не ни е направило толкова силно впечатление, тъй като и двамата работихме, прибираш се уморен, искаш да си починеш или да се разходиш някъде, не е задължително да е с други хора и просто не ни е направило толкова сериозно впечатление. Но с децата забелязахме, че на тях им влияе, те също една на друга си омръзват, затова това е поредната причина, поради която решихме да се приберем. Тези неща са повлияни също от някои промени, които настъпиха в Германия и в България. В Германия първият, аз го разделям на няколко етапа, значи от 2013 година до 2015-2016 беше периодът на времето, в което се оправдаваха моите представи. Всеки те поздравява на улицата, наистина приветливи и усмихнати хора по администрациите, в магазина, на улицата. Но 2015-2016 за мен е началото на вторият момент, когато голяма част бежанци бяха приети в Германия. Това повлия буквално и в регламента, защото тогава приеха, че българите и румънците имат нужда от 8 години, а не от 5 години прекарани или работени в Германия, за да вземат немско гражданство. Но най-вече в настроенията на хората. Просто се забелязат, че станаха малко по-отдръпнати към чужденците, малко не бих казал враждебни, но просто се усеща негативна настройка. За мое щастие в този етап аз завърших информационни технологии и от малко или много по-такава примитивна среда преминах на малко по-възвишена структура, така да го наречем. И там вече не се усещаше толкова това. Тогава идва третият етап и това е с началото на короната, с момента, в който ни затвориха, нямахме право да излизаме на парка, а в този момент ние имахме апартамент само с тераса, детето ни беше малко, парковете продължаваха да са празни, но ние нямахме право да ходим и се разхождахме доста често безцелно по улиците. Короната беше момента, в който аз започнах да се замислям дали няма да е по-добре да се приберем в България и дори в такъв момент, в който сме затворени, все пак да имаме повече близки около себе си, малко или много повече разнообразие. И макар че 10 години аз повтарях, в България ще ме върнат само с черен печат, това беше момента, в който наистина ми бръкна в психиката и ме накара да се замисля, че сме социални създания и това, което имаме там, не ни е достатъчно. Макар че година по-късно се роди второто ни дете и се преместихме в по-голям апартамент с двор, в който дори да ни затворят, да имаме възможност да сме навън, на чист въздух, да играят децата. Или, например, през деня, докато аз работя, децата дори да са болни, съпругата ми да може да излиза с тях навън. Това е, може би, така пресъздадено за промените. Паралелно на това, в България смятам, че колкото и да ви се е сторило страшно по време на короната, е било доста по-леко, доста по-нерегламентирано. И не казвам, че това е правилното, казвам, че за нас лично това би било по-благоприятно, ако си бяхме тук по това време. Това с бежанците го няма като фактор за нас. И това да виждаш усмихнати хора, да са приветливи, също се промени в Германия. А виждам, че в България с прибиранията ни и в момента също, откакто живеем тук, се е променило към позитивно. Докато там това престана да съществува. Много рядко ние бяхме в такъв квартал с възрастни хора и с млади с деца, семейства. Там по улицата поздравяват. Но масово това
изведнъж изчезна в Германия. Или може би поетапно, но на мен се стори като изведнъж. Това е част от социален живот, промени, децата ми на какво ще се научат и какво виждат. Така че това е всичко в едно. Доста сериозен момент на обрат. Друго нещо, което се случи с времето, така или иначе навсякъде нещата поскъпват, това е ясно. Тоест темата ми е финанси. От короната насам инфлацията се увеличи. След това започна войната, от което Германия смятам, че сама си вкара автогол и пострада доста сериозно. По принцип Германия има една от най-скъпите енергетики. Енергия, гориво, електричество. С това нещо тя стана почти двойна от към цена за крайния потребител. Мисля, че в индустрията удари още по-сериозно. Затова и доста големи компании започнаха да си местят складове, фабрики към Щатите, към Полша, към Китай, което само по себе си говори, че за мен, моят начин как виждам бъдещето на икономиката на Германия е негативно. Докато през тези 10 години аз виждам дори бебешки стъпки, но виждам напредък в българската икономика, в това, че има доста нови професии, които са добре заплатени, нови индустрии, които ги е нямало, когато сме заминали. Като цяло позитивно икономическо развитие. Виждам го така, че Германия оттам, откъдето се връща, България натам се е запътила. Макар и през историята да е било различно. Затова тези фактори, заедно взети, просто ни накараха да вземем това решение и да видим какво ще ни коства. За работата ми ще ви разкажа също в друг клип, тъй като там е доста по-дълго, но накратко аз успях да запазя работата си, да работя за компанията, в която работих и през изминалите 3 години. Така че промените са на друго ниво. И така, благодаря ви за вниманието и до скоро!